Така, приятели, прецаках и новия хард диск, докато оцеля с кой стопер трябва да разделя четците, понеже четеца е много финен и даже чак не ще да го зъмни. И е много финен и закачих просто тук един четец, който е много финна плочка, която и представлява самия четец, обаче тя се държи на едни много тънки медни пластинки и съвсем леко я закачих вътре в харда на значи по тая оранжевата плочка трябва да се плъзгат четците, за да могат да минават отгоре над диска и отдолу под диска. Значи вижда се вече някакви прашинки има, които после трябва обязателно да се почистят. Не трябва да има никакви прашинки по самия диск. Имам тук едни специални кърпички. Този комплект го купих специално за ремонт на хард дискови. Според зависи с колко диска и аз просто докато да оцеля точно кой стопер ми трябва за четеца и си прецаках самия четец. Този четец е от новия хард диск. А този хард диск е моя стария, който искам да се запазя. А оня там е новия. За да работи, трябва четеца. Това представлява четеца с тази платка. И това е контролера на хард диск. Тези са на новия хард диск, които трябваше да ги сложа на моя, обаче прецаках на новия четеца. Ето го и на моя, на стария четеца, който се върви с този контролер. Този контролер с този четец, както виждате, на него съм усвоил стоперче, трябва просто да разделя само да фокусира. Ето в края, ако виждате, тук са четците. Тук са четците и този стопер трябва да ги разделя, не трябва да се допират. И когато се слага, трябва с този стопер да се прехвърли. И аз просто докато оцеля кой стопер да сложа и прецаках единия четец на
на новия хард диск. Та няма място за отчаяние. Поръчахме нов хард диск, който ще дойде след няколко дена и продължаваме с опита да запазим този хард диск. За сега това от мене и 100 лева изгоряха тук, или 50 паунда. И сега залагаме още 50 за нов хард диск. Така човек се учи докато е жив. Понеже не съм правил такива ремонти друг преди това, има си специални инструменти, които трябва да се ползват. Гледах няколко видеа през YouTube, но явно човек, докато не се сблъска точно с определен проблем, няма как да се научи. Някой от вас, ако се занимава с тези неща, значи много внимателно трябва да се подбере кой модел стопер трябва да влезе между двата четеца, за да ги раздели ето така. Да не се запират един до други. И следователно така да се прехвърли с този стопер, като се влезе там на онова оранжевото, което ви показах, където трябва да се плъзга четеца, чак тогава се маха стопера. Но ще има и следващ опит. Съжалявам, че сега не се получи. Продължаваме.